две млади момчета, влюбени в ретро музиката, създават истинска епидемия сред любителите на танците. Един път в месеца организират свинг партита в Студентски град. В началото двамата ентусиасти дори не вярвали, че тази музика ще се хареса у нас. Димитър и Павел се запалили по свинга, докато учили във Франция. Това всъщност идеята си дойде така отвътре, защото нямаше къде да ги гледаме и да слушаме и решихме ние сами да направим нещо. Предвиждаме след, примерно да кажем, след една година тук всички да са облечени ретро, да танцуват по двойки, да виждаме акробатики. Характерни за суинка са не само акробатичните елементи, но и облеклото. Жените са с летни разколени рокли, а мъжете с костюми, шапки тип бомбе и бастунчик. За сега партитата са само един път месечно в София, Пловдив и Варна.